Здравейте, скъпи приятели, аз съм Иван Димов. Това е нашият пореден брой на нашия Кейкаст. За мен наистина е истинско удоволствие, че в нашия пореден брой, в нашия канал, ще гостува един изключително интересен човек, с който вярвам и съм сигурен, че ще направим един много вълнуващ разговор, който ще ви бъде полезен. Сега, много се чуих как да ви го представя и реших този път да се доверя на технологиите и за тази цел попитах така нашумелият изкуствен интелект, кой е моя гост. Попитах го кой е доктор Хасан Мерт от Казанлък и вижте набързичко какво ми каза този изкуствен интелект чат GPT. Хасан Мерт е заслужил майстор на спорта в България, републикански шампион по бодибилдинг, както в Турция, така и в България, и е класиран на 5-то място на световно първенство. Той живее и развива бизнеса си в Казанлък, където е собственик на част от собствениците на популярни заведения, както и на нощен клуб. Освен това управлява верига от магазини за хранителни добавки и фитнес зали в Турция. Неговата страст към спорта се изразява в подготовката на едни от най-добрите състезатели по бодибилдинг в света. През април 2021 година състезателите на доктор Хасан Мерт спечелиха общо 9 медала от шампионата по бодибилдинг в Анталия, Турция, включително 5 първи места и една абсолютна титла. Докторе, здравей! Здравейте! Първо да те питам, всичко, което каза този изкуствен интелект, така ли е? Така е, но има и още неща, които могат да се добавят в CV-то ми. Да добавим още нещо в такъв случай. Завършил съм Истанбулския университет Турция по медицина. Технически директор по бодибилдинг съм в същото време. Имам още завършени 2 висши образования. Едното е бизнес администрация, другото е спортен менеджмент. Друго като треньор имам доста световни европейски шампиони. Точно не мога да ти кажа бройката, им трябва да мисля, защото и над, може би, 100 шампиона на Турция имам в кариерата си като треньор. И това мога да кажа в общи линии. Единственото нещо, което се надяваме тази маса да издържи всичките ти отлични дипломи, които не са никак малко. Радвам се. И безкрайно много се радвам, че имам възможността да седя срещу така лично, защото тук каза това, говорим за наистина много така големи неща. Съм сигурен, че по-голямата част от хората наистина не могат да си представят какво значи да тренираш хора и да изграждаш шампиони. Това е една, според мен, отделна наука. Нали? Да готвиш професионално състезатели, дали ще е в бодибилдинга, дали ще е в някой друг спорт. Това си е методика, начин на хранене, начин на живот. Всичко това се занимава основно треньора. И наистина трябва да имаш голямо желание да се занимаваш с толкова хора, защото всеки човек е индивидуално, трябва да се занимаваш с него. И иска много нерви. Това нещо да издържиш да се занимава с прекалено много състезатели. Как успяваш първо да го кажа така, скъпи приятели, си говорим на ти, защото с доктор Хасан Мерт така сме си близки и мисля, че е редно и вие по една или друга причина да усетите нашия тон на разговор, който съм сигурен, че ще ви бъде безкрайно полезен и приятен. От част от визитката, която споменах и която споделих за теб, има интересни контрасти. Как съчетаваш страстта към бодибилдинга с бизнеса, вижда се, че са доста така контрастни тези неща. Може би съм много любознателен и обичам да не разбирам само от едно нещо, а да се занимавам с много неща. И това до някъде ми е помогнало и в живота да се занимавам и с бизнес, и с спорт, и с наука. По някакъв начин успях да ги съчетая. Не е лесно, но просто човек като има желание, всичко се случва. Откъде тръгна страстта към бодибилдинга? Значи страстта към бодибилдинга тръгна от, нали, ние сме едно поколение от края на комунизма. Тогава спорта беше много важна част от нашия живот. Той сега продължава да е, обаче просто тогава много се промоцираше. Различни спортове, даже, нали, може би и Олимпиадата в Сеул е едно от най-големите постижения на България
с 10 златни медала. В този период спорта много се промоцираше. И тези години просто ние се запалихме по бодибилдинга с хората около нас, американските филми, които навлязоха. Този спорт почна да навлиза в България. Батко ми ме заведе за първи път 1989 година в Стара Загора на турнир по бодибилдинг. Бях още на 13 години. Августа трябва да се казваше турнира. И оттам започна страстта ми и почнах да тренирам. И тренираш. Да, тренирах, после университета, завърших, после се състезавах. И този спорт е такъв, че трябва да се развиваш постоянно, да четеш, не е само да тренираш, там то си е една наука. И с времето така, това нещо се доразви до треньорската дейност. Има ли останало впечатление обществото, че този тип хора, които се занимават със себе си, бодибилдинг и така нататък, им липсва примерно повече така, менталното им състояние не е на високо ниво? Прав ли е този мит? Аз не съм съгласен с този мит, защото един от най-популярните културисти, който може би цял свят го познае, Арнолд Шварценегер. Арнолд Шварценегер е една личност, която е достигнала максимума в 3 различни сфери. Това е спорта, като бодибилдинг, най-добрият е станал. После в киното, една голяма кинозвезда в Холивуд и накрая губернатор на Калифорния, който е втората най-важна позиция в Америка след това да си президент на Америка. Така че не мисля, че в този спорт може да се каже, че хората само нямат акъл, ами само тренират. Да, може би те точно по този начин оттам идва им изхожда явно и самата логика, че нали, примерно там си фокусирали върху мускулите, върху всичко останало и не използват други приспособления за развитие, но пък в случай ти го каза много правилно в самото начало, че човек трябва да се развива, нали, трябва да чете, да се изучава и така нататък. За да ти е здрав разума, трябва да има здраво тяло. Да, това е хубава сентенция. Как тръгна всичко? След Августа Траяна и така нататък. Започна да тренираш. Кой беше първият ти треньор? Тогава в онзи период със сигурност не е било толкова популярно това нещо. Всъщност, как го приех това нещо хората около теб? При положение, че сме били в онази по-консервативна България. Ами, тогава нямаше фитнес зали. И ние си направихме мазето една фитнес зала сами. Нали, с благодарение на познати, които работиха по заводите, някои ни направиха дъмбели, някои щанги, някои лежанки. Така оборудвахме една зала в мазето на блока и така в целия блок момчета тренирахме. Така започнах. Тогава бях 13-14 годишен и от тогава до сега тренирам. Нали? То, с времето почнаха да се появяват фитнес залите, почна да става по-популярно, по-модерно и вече, както виждаш, навсякъде има много фитнес зали. Даже в нашия град може би има над 10. Да, но тогава нямаше. Нали? Беше много ново това нещо. И това е общи линии. Тоест, оттам се запали. И кога дойде първото отличие? Ами първото отличие при мен дойде малко късно, защото първо съм завършил медицина. Това е един труден период, нали, да съчетаваш спорта с учението. След това почнах работа и първият ми голям успех дойде малко късно, на 34 години. Станах шампион на Турция тогава. И там после се завърнах в България, продължих в България да състезавах се за България, имам 2 пети места на световно и после взех званието заслужил майстор на спорта по бодибилдинг и фитнес заради тези успехи. И просто дойдох до един период, тогава нямаше и толкова знания, както днеска, нямаше ги тия социални мрежи, YouTube. И усетих, че не мога да се развивам повече като състезател и реших да почна да се занимавам с бизнес и с треньорска дейност. Къде ти са по-големите успехи? Като треньор или като спортист? И като треньор е със сигурност, защото имам, може би,
3-4 световни шампиони, 6-7 европейски шампиони. Имам, както казах преди малко, над 100 шампиона на Турция. Това е със сериозни цифри, нали, да подготвиш толкова хора. И интересното е, че повечето състезатели, които са дошли при мен да се готвят, преди това не са имали някаква кариера. Примерно да са дошли като шампион на Турция или като европейски шампион. Повечето са дошли от нулата и са стигнали това ниво. И това най-много ми харесва, защото много е лесно един готов състезател да дойде при тебе и 3-4 месеца да го готвиш и да го направиш шампион. Но друго е с години наред да се занимаваш и тия хора да станат успешни. Как се прави един шампион? Така да го кажем. Ами един шампион как се прави? Първо, този човек трябва да има желание да го обича този спорт. Начинът му на живот да е свързан само с спорта, да е отдаден на това нещо. И като има желание, като е трудолюбив, даже да не е много талантлив генетично, с много труд, с правилна методика, с правилна стратегия, много лесно шампионите могат да се изградят за няколко години. В момента колко състезателя тренираш? Ами в момента мисля, че са над 100 активно, които готвя за тази година. Даже април месец има републиканско на Турция. Там са, мисля, че са около 30 състезателя готвя за републиканското на Турция. Това е всъщност и твой отбор, Да. тим доктор Хасан Мерт. Точно така. Да. Тоест, да кажем нещо много важно. В Турция вие сте един от основните отбори в това направление, в този спорт. Да, ние сме един от основните отбори. Малко сме като локомотив на турския бодибилдинг, защото нали, повечето треньори и отбори взимат нашия отбор за пример, което мен много ме радва и да го кажем така. Скромният доктор Хасан Мерт от Казанлък е локомотива на 80 милиона Турция в бодибилдинга. Така ли да го кажем? Ами, това може хората да го кажат, нали? аз не съм човека, който, нали... Аз съм доволен от това, което върша и мисля, че си върша работата добре, но нали все пак хората трябва да кажат кой е добър и кой не е добър според мен. Виж, в футбола, по принцип във всеки един спорт, нали, винаги си има едно такова клише. Когато фактите говорят, боговете мълчат. Нали, в случая, така е. Когато дори и изкуственият интелект го казва, нали, трябва по някакъв начин и е потвърдено с истинност това, което споделя той, е редно наистина да те поздравим за това. И това е поредното доказателство, че Казанлък наистина произвежда в миналото си, вярвам и в настоящето и така нататък, и не така изключителни личности, защото ти в крайна сметка си от тук, ти си от Казанлък. Да. Твоите роднини са от този край и така нататък. И дори още нещо, скъпи приятели, да ви кажа и за доктор Хасан Мерт. Преди дни самият той получи една покана. По-скоро това нещо аз го разбрах като признание за това, че вече 25 години е доктор в Турция. Да, точно така. Да. Също да кажеш нещо повече и за това. И малко по-късно в нашия разговор ще върна да направим една препратка между това да си доктор в Турция и това да си доктор в България. Да кажеш малко повече за това твое отличие. Значи това е признание, че 25 години имаш работиш активно като лекар. Аз съм завършил 2000-та година в Истанбулския университет и до някъде искат просто асоциацията на турските лекари дава на всички доктори, които 25 години имат активна дейност, просто ги награждава като някакво, как да ти го кажа, като признание. Какво те върна в Казанлък? Ами, любовта. Това се върнах заради това, че тук отново започнах връзка с сегашната ми жена и решихме да живеем в Казанлък и това ме върна в Казанлък основно. Много хубаво. Това е много хубаво. Много се радвам, че живея в Казанлък, това мога да кажа. Защо от бодибилдинг
лекарства, серии, диети, храни, тренировки мощни. Какво те засили към бизнеса, свързан с удоволствията, така да го кажа? Ами, стана случайно, нали, с хората, които заедно в момента ръководим тези бизнеси, стана случайно с предложения да направим нещо заедно. Аз от малък, принципно, винаги съм обичал нещо да купувам и да продавам. Може би. И просто това нещо се събуди отново в мене. И мисля, че сме успешни с 4 заведения в града. Надявам се, че аз да съм допринесъл по някакъв начин с тези инвестиции и моите съдружници също, естествено. Принципно ние сме доволни от това, което правим и ни харесва. Това с магистратурата по бизнес науки, които страстта си става въпрос, че това, което си завършил, се е проявил твоята страст от малък, че си имал желание и в това попреще да имаш така развитие. Това е резултат от това, че си го завършил или просто е резултат от това, че в миналото си имал такива някакви по-скрити желания да си успешен в това направление? Мисля, че е комплексно. Значи и бизнес администрацията ми е помогнала много, това, че съм учил 4 години, плюс това, че от малък имах желание се да купувам и да продавам някакви неща. И все си мисля, че хора, които са успешни в професиите си, дали са лекари, дали са учители, адвокати, на всички им липсва това бизнес мислене. И тези хора, според мен, макар че са много успешни, това като липсва и някой път някои неща куцат и в живота, нали? Защото е добър в професията си, но това не може да го обърне да е по правилен начин да се менажира. Реално ти имаш бизнес в 2 държави. В България и в Турция. Да. Какъв е климата бизнес климата в Турция и какъв е в България? В смисъл, намираш ли нещо общо и ако да, какво е то? И намираш ли всъщност някакви големи разлики? Ами, всяка държава си има нейните специфики. Нали? Дали то е проценти на данъци, начин на работа и така нататък, но много изходни неща има. Но по общи линии навсякъде да правиш бизнес е трудно. Не е лесно изобщо. Това мога да кажа. Просто се иска неговото да следиш тенденции, да работиш, да го развиваш това нещо. Навсякъде, според мен, е едно и също, горе-долу. Добре, има ли хора, които смятат, че просто штракаш с пръси, хоп, всичко се получава? Много хора има такива. Но с штракане на пръст нищо не става, за жалост. Всеки бизнес си иска неговото. Трябва да се работи, да се мисли, да се гледа какво прави конкуренцията. Няма значение какъв е бизнеса. И според това да се нагаждаш и да правиш стратегии. Какво е първото нещо, което си мисли доктор Хасан Мерт, след като се събуди рано сутрин? Първото нещо е, аз винаги така минава като филм, какво ще правя през деня. Плана за деня ми минава. Пия едно кафе, непременно, и правя кардио всяка сутрин. Това ми е първото, което правя. Колко време кардио правиш? 45 минути всяка сутрин. Правя кардио и после се започвам деня с работата. Кога почиваш? Почти никога. Това е важно да го кажем. Не случайно ти задавам този въпрос, защото наистина много хора така си мисля, че хората, които имат много бизнеси, които се занимават с много неща, всъщност имат и време за почивка. Тук е момента да кажа, че не е точно така и се радвам, че по една или друга причина ти разби този мит. Аз не се оплаквам, че не почивам, защото човек като се занимава с нещата, които харесва, тези неща не му тежат. И времето, което харча за тези неща, то му е приятно. Нали? То е един вид и релакс. Нали? То е важното това, което правиш, да го харесваш. Много хора работят неща, които не ги харесват. И това е основният проблем. Добре, тук идва и другия контравъпрос. Да. Как всички да работят това, което им харесва? Ами... Да, защото много си казвате
трябва, нали? В смисъл така наречената дума трябва. Дали може или не може, не знам, но всеки човек трябва да се бори за това нещо, да го постигне. Тоест, това е част от твоята рецепта за успех. Точно така. Предполагам. Винаги съм се борил за нещата, които искам да постигна. Имаме много неуспехи, имаме успехи, но човек не трябва да се отказва никога. Когато се бориш за нещата, за които имаш някаква кауза, рано или късно ставаш успешен. Добре, дай да го обясни малко по-нормално, защото хората си кажат, вие сте поредните тук някакви ментори, които излизате и казвате, човек трябва да се бори, това трябва, нали, изглежда им супер много клиширано. И вярваш ли ми, до преди известно време, аз винаги съм го знал, трябва да се боря, нали, това. Обаче, някакси не го вярвах толкова много, просто го приемах като някаква мантра. И тук разликата е, че казвайки трябва да се боря, нали, трябва да съм упори, трябва това, така, аз осъзнах за себе си, че преди съм правил една много голяма грешка. Грешката в това, че аз съм следвал някакъв модел. Нали, в смисъл, просто съм си го вкодирал като модел. Трябва. Не. В момента, в който почнах да усещам вътрешната си нужда от това нещо и замених думата трябва с искам и мога и вярвам, че ще стане, тогава почнах да усещам и по по-друг начин себе си и по по-друг начин започнах да усещам и прелива на енергия и наистина започнах да постигам така доста изненадващи за мен резултати. И тук е момента, в който искам ти да кажеш дали това, което ти ми каза преди малко, се обосновава върху вътрешното усещане и нужда. Не, то е просто как да ти го обясня. Значи, първо, може би човек трябва да има по-малки цели, които са по-лесно постижими. Нали? За деня може да е, за седмицата, за месеца, за годината. Нали? Човек като се поставя малки цели, една по една и рано или късно ще постигне целите, които си е поставил. Но ако не се бориш, нищо няма да постигнеш. Така че аз съм на принципа, че винаги трябва да се бориш. Дали ще си успешен или не, това не трябва да те демотивира. Трябва да продължаваш да се бориш. Това е моето лично мнение и виждане за живота принципно. Защото аз много неща съм пробвал и съм бил неуспешен, но това никога не ме е демотивирало. Продължавам да се боря. Ако там не може, друга да пробвам. Тоест винаги търсиш своята си златна... Да, търся златната среда, може би, но някъде. Трябва да кажа. Добре, казахме за събуждането ти. С какво се храни доктор Хасан Мерт? Принципно последните 1-2 години много лошо се храни. Може би това е до някъде от годините наред, с които съм се състезавал и съм вардил сериозни диети, но в общи линии гледам се храня здравословно. Нали, колкото мога в интензитета на деня. За мен винаги диетата трябва да е по-елементарна и по-лесно изпълнима. Това мога да кажа. Гледам колкото е възможно по-здравословно да се храня. Храня ли се българина здравословно и правилно? От вашите наблюдения? То не е само българина. В цял свят има. Добре да го кажем така. Имат лоши навици хората за храненето. Затова има толкова голям проблем. Даже, може би 2050 година се говори, че половината от света ще са болни от диабет. Нали, това е причина от лошия начин на живот. Използването на храни, които вредят. Нали, това са такива пържени, прекалено сладки и такива неща. Затова има и даже Световната здравна организация води борба с това нещо. За тлъстяването и диабета, но това е основният проблем, който ще го има цял свят 2050 година някъде. Добре, ти може да направиш разлика с нещата, които сме се хранили преди 89-та година и с нещата, които се храним сега, след 89-та година. Смяташ ли, че онази храна в миналото е била по-истинска от тази, която консумираме в момента? Ще задам въпрос малко по-различен начин, тъй като
българите, нали, много ни се тръби постоянно да разделяме на периоди съществуването на България. И, нали, всички говорят за това колко лошо е било преди 89-та година. Има и други пък казват, че по-хубаво от преди 89-та година не е било и така нататък. Нали, всеки един период си има своите плюсове и минуси. Тук въпросът ми е такъв, защото реално до 89-та година сме били малко по-зависими от собственото си производство, докато след 89-та година почнахме да залагаме малко повече на по-вносните храни. Та гледна точка ми е въпроса. Ами тогава може би не е имало толкова много консерванти, нали, в храните. По-изчистени са били. По-малко изкушение им. Сега това с бананите. Да, с днешния капиталистически свят, като влезнеш в магазина, има цели рафтове с нездравословни неща. Тогава не го е имало. Нали, периодите са различни, начинът на живота е бил много по-различен, така че може би тогава е била по-здравословна храната, но с времето пък и човек се адаптира към новите условия. Аз мисля, че трудно е да се каже, но за мен тогава определено са били по-здравословни нещата. Да, и това може би е така, и качеството на въздуха е било по-различно. Да кажем нещо на хората. Да. С какво трябва да се хранят и какво да избягват? Ами, трябва да избягват основно, според мен, пакетираните храни. Трябва възможно най-много да избягват. Да избират по-натурални неща. Другото е да има някакъв баланс в храненето за деня. Например, около 20-30% от храните им да съдържат протеини, около 60% въглехидрати и около 10% мазнини. За тези диети, които постоянно се тръбят, нали, фастинг или палеодиети и така нататък, всека си има нейния плюс на тези диети, обаче човек не може да живее постоянно по този начин на тези диети. Нали, затова трябва да се изгради някакви навици на хранене, които да го държат в средата на комфорт и да се чувства добре и естествено да се движи и да спортува. Дали ще ходи на фитнес, дали някакъв друг спорт, обаче е важно да има и движение в днешния свят, защото хората много не се движат. След малко ще питам и за това нещо. Аз искам да си поделя една моя лична история. Когато бях на 20 години, почнах да правя и такива язвени кризи. И ми откриха, че имам язва на 12-пръстника. И ходих по лекари, даха ми най-различни антибиотици. Не знам дали тогава трябва да се лекува с това нещо. Имах и брутални, много хард диети. Това неовкусено рис, едно телешко варено. Страшно беше. И няма да забравя, тук е момента да отдам почести на професор Чернев, който е от Казанлък, също, който почина миналата година. Няма да забравя, отидах при него в София на консултация и вземи всичките изследвания, скъса ги фърли в кофата там. За буклук каза, обясних описани симптомите и той казал, че слушай сега. Изписвам ти едни хапчета, които бяха 5 лева. Пиш ги всяка сутрин 30 минути преди хранене на гладно и нещата ще се оправят. И аз му казвам, добре, с какво трябва да се храня? И той ми каза следното. Ще се храниш с абсолютно всичко, от нищо няма да се лишаваш, но няма да прекаляваш. Всичко трябва да ти бъде дозирано и балансирано. Докторе, от тогава, вече са минали немалко години, от този момент насам аз не се лишавам от никакви видове храни и нямам абсолютно никакви проблеми с стомаха си. И съм абсолютно съгласен с това, което казваш, че наистина трябва да има някакъв баланс, да не се лишаваме от нищо, но да не прекаляваме с нещата, защото аз мятам, че това не е основният проблем. Ние прекаляваме страшно много с храните, същевременно не прекаляваме с спорта. Така е, и затова сме и на първо място по сърдечно-съдови проблеми в Европа. Това е от лошия начин на живот, лошото хранене, прекалено
високото ползване на алкохола. Всичко, ако се прави в някакъв баланс, мисля, че ще е по-добре и непременно трябва да се спортува, хората трябва да се движат, защото в днешни дни хората са много обездвижени. Повечето хора работят на място, където не се движат, после се прибират къщи, пак не се движат. Това е също и проблеми за младото поколение, че са обездвижени. Непременно трябва родителите да поощряват децата да спортуват. Аз това щях да те питам. Ти как, тъй като в твоята сфера работи с страшно много млади хора, не само в бодибилдинга, да, но и в другите ти бизнес направления, там постоянно работи с млади хора. Ти как ги виждаш? В смисъл, грижат ли се достатъчно за собственото си здраве, за собствената си кондиция и така нататък? Мисля, че... Не говоря само за твоите работници, говоря и за тяхното обкръжение, като цяло младите хора. Мисля, че младите хора вече виждат това нещо и затова виждам, че масово се спортува. Затова има и толкова, може би, много фитнеси вече навсякъде. Цяла България, не само в нашия град. Че хората виждат, че за да си здрав трябва да се движиш, нали, в този начин на живот. И младите хора, може би информацията от YouTube, Facebook, Instagram идват повече информация за това и може би това до някъде подпомага младите хора да спортуват. Аз виждам, че спортуват наистина. Да, наистина. Също го забелязвам и в фитнес залата, където ходя. Харесва ми това, че има и доста хора над 40 вече, над 50 години, които също се появяват. Тоест, виждам някакъв такъв вид желание. Виждам това, че те са започнали да осъзнават, че трябва да се движат, за да се чувстват добре. И от личен опит мога да кажа, че тази енергия и тонус, който получаваш след тренировка или на следващия ден, е едно такова много страхотно усещане. Така е. Аз виждам, че не само млади хора, но и вече и възрастни хора спортуват, защото това до някъде движението удължава живота. Нали? Дигането на тежести, кардиото, това са неща. Кардиото подсилва сърцето. Силовите тренировки подпомагат за двигателния апарат на организма да остава по-дълго време здрав и издръжлив. И това удължава и живота, и качеството на живота. И много хора го осъзнават вече. Да. Дай да кажем, че не е чак толкова лошо и страшно да дигаш ни железа и да ходиш на фитнес. Защото има и хора, които си казват, там ще ходя да се правя някакъв боди маняк, нали, тук. Да го кажем така, нито по-голямата част от населението се е засилила да става мис Селена и там мистер Олимпия или всичко останало и така нататък. Не ви трябва това нещо, хора. Просто трябва да отидете да се движите и да спортувате. Има разлика между професионалния спорт и спорта за здраве. Така че всеки по някакъв начин трябва да си избере начина, по който ще спортува за здраве. Дали това ще е във фитнеса, дали това ще е на открито. Просто трябва да се избере начин. Не е 100 на 100 задължително да влезне в фитнеса. Има много различни начини. Може, нали, да се ходи по лостове, да се правят други спортове, като тенис, футбол, баскетбол. Не е задължително да влезеш в залата, но истината е една, че трябва да се движим. Да, в крайна сметка това не е в природата. Ние имаме крака и ръце. В крайна сметка те са създадени точно с тази цел. Как релаксира доктор Хасан Мерт? Какво имам предвид? Напрежението е голямо. Аз самия съм те виждал. Телефонът ти е 24/7 ангажиран. Като стигнеш, как разбираш, че си стигнал до пика си? До крайния предел, в който предстои на локомотива да изпуши? Аз принципно съм максималист и никога не отказвам работа и гледам първо да си свърша работата и тогава да релаксирам. Основният начин, по който релаксирам, ми харесва да слушам музика, да чета книги. Такива класически неща, но те ме успокояват. Музика?
Там знам, че си добър. Горе-долу. Да поговорим малко за бизнес начинанията. Да. Все пак преди сега скоро стане една година направихте, така спокойно мога да кажа, един от най-модерните клубове в България. Сърцето на страната, столицата на Розовата долина и така нататък. Как ти действа това нещо? Да се чувстваш примерно пионер в някакво такова направление? Клуб Ноар е едно от най-хубавите заведения, според мен, в нашия регион. Чувстваш едно удовлетворение, нали? Аз сам не съм го направил това нещо, с други хора заедно сме го направили. Но тук е момента да поздравим и твоите съдружници и хора, с които работиш за това, което всъщност сте изградили, което сте направили. Усещам едно чувство на удовлетворение, защото виждам, че моите хора го харесват това нещо. И щом моите хора харесват нещо, значи сме успешни. И това много ни радва. Всички ни радва. Започнахте, така направихте няколко интересни партита с така нетрадиционни изпълнители. Да. Така с звезди, мога да кажа, от миналото. Как ти се видя това нещо? Как усети енергията на хората? Има ли такова едно завръщане към този тип музика? Има ли едно такова завръщане към по-отминалите? Това показва ли, че пък в съвременната музика и в съвременния шоу-бизнес има някакви липси, които са попълвани от миналото? Имаше голям интерес, нали, особено от нашето поколение. Не толкова много от малото поколение, може би. Но за мен тази музика, според мен, е поставила основата на днешната музика. Нали, тези групи са класика и до някъде моите хора трябва да ги знаят, така си мисля. Какво ще трябва да знаят моите хора, според тебе? На коя? За музиката ли? Айде, за музиката. Ще те питам и за живота после за музиката. Просто, нали, музиката не е само днешните хитове. Това, че тези години, 80-те, 90-те, имало много сериозни групи с много големи хитове. И може би трябва и на тях по някакъв начин да ги покажем. Аз мисля, че до някъде с тези партита, малко или много, ние обръщаме внимание на това, че моите хора трябва да знаете тази музика. Вие в интерес на истината бяхте един от клубовете, които бяха показани в национален ефир, с това, че не разрешавате продажбата на така наречените балони. Да. Това, между другото, е много голямо признание за това, което правите всъщност. И на какво всъщност се базираше това ваше решение? Защото в крайна сметка, ако вие сте търсили бързата печалба, знаем, че тези неща са доста търсени. Това се базираше на това, че ние не правим бизнес на всяка цена да изкарваме пари. За нас е важно и здравето на хората, които идват на нашите бизнеси. А това не е здравословно. Тези балони, поне наше виждане, не е здравословно. И поощрява младите хора не само към това, и към други грешни неща. И затова преценихме, че нощните клубове не са правилното място за тези балони. И взехме това решение още тогава. И си бяхме последователни в това нещо и не се отказах. И накрая излезнахме и прави. Абсолютно. Абсолютно това ще да казвам, че това всъщност се оказало много правилно решение. Коя според теб е най-голямата грешка, която правят хората в залата? Има ли нещо, което не правят според теб правилно, когато отидат да тренират? Айде, не говоря точно само за залата, за всякакъв вид спорт, с който се занимават. Най-голямата грешка е принципно, ако нямат треньори и сами тръгнат да се правят нещо, защото всичко, дали ще е бодибилдинга в залата или някъде другаде, трябва да има някаква система и някаква методика, в която ти да постигнеш целите си. А много хора
тръгват сами да правят. Дали ще е във фитнеса или нещо друго. И това е загуба на време, може би травми повечето пъти. И така. Добре, коя е най-странната диета, която си пробвал? Най-странната диета, която съм пробвал, бяха ме накарали след едно състезание да се прочистя да ям няколко дни плодове само и вода. И това беше много тежко за организма ми и не препоръчвам и никой да го пробва. Плодове и вода. Плодове и вода беше много лоша комбинация и доста дълго време от нея се възстановя след това нещо. Имал ли си състезател твой, който те е изненадал с резултати? За които ти не си очаквал? Винаги има такива състезатели, които по някакъв начин тръгват зле, но с времето се подобряват. Аз принципно вярвам на всички мои състезатели. По-мога да кажа, че в екипа ми някои треньори не са вярвали на някои състезатели, че ще станат шампиони, пък аз съм вярвал и се е случвало. Това мога да кажа. И съм ги изненадвал по този начин. Се са ме питали какво различно съм видял от тях, че те не са го видели. Но в общи линии такива големи изненади не съм имал. Замислял ли си, ако не си се занимавал с бодибилдинг и ако не си бил предприемач, с какво ще се занимава Хасан Мерт? Не съм мислил. Не си се замислял. Но може би ще да си остана лекар изцяло, само да работя като лекар. Имаш ли някаква много забавна случка от някое твое състезание, което така ти идва на пръв поглед? Сещам се, че някой път от притеснени забравят да се събуят чорапите или джапанките, така са излизали мои състезатели. Сме ги предупреждали да се връщат обратно. И така. Голямо ли е стрес и напрежението за теб като треньор? Състезателите ясни. Те там те държат дисциплина, фокусирани са, концентрирани и така нататък. Принципно стреса и напрежението идва на по-големи форуми, като сме на европейски, световни. На републиканските първенства толкова няма напрежение, защото там горе-долу знаем какво ще се случи, но на световни европейски първенства наистина се получава едно напрежение от това дали ще спечелим или няма да спечелим, защото там нивото е много по-високо. Иначе в общи линии ние сме такъв отбор последователен с методика и горе-долу винаги знаем какво ще се случи. Или още като състезател, като излезе на сцената, горе-долу знаем дали ще е шампион или няма да е шампион. Обичаш ли да експериментираш в работата си? Имам предвид. Вашата работа е свързана постоянно с някакъв вид надграждане. Търсим по-големи резултати, по-кратко време и така нататък. Тоест, експериментираш ли, търсиш ли по-нови практики и така нататък? Експериментираме, но много внимателно и много търпеливо, защото тук при тези експерименти, ако стане някоя грешка и с хората, които работим, те са се трудили 6-8 месеца, година, 2. И това всичко заминава на вятъра. И затова трябва много внимателно да се експериментира и много консервативно, така да го кажа. Такива резки експерименти не правим. Кой е твоя така наречен аха момент? Твоя пик в емоцията? По време на целия процес, когато създаваш шампиони, или когато вече си създал шампион и той се качи на почната стълбичка? Пика идва точно когато вече е на сцената и повечето федерации нареждат състезателите, които са добри, ги взимат по средата, например. Или просто в нареждането, което правят съдиите за първи, втори, трети, като ги гледат, ти като усетиш, че твой състезател ще е първи, тогава почва да ти идва пика на емоцията. Така мога да кажа. Вече усещаш, че той ще е първи. И
тогава, след това награждаването не е чак толкова, защото горе-долу знаеш какво се случва. Но в този момент, когато съдите почват да ги нареждат, е най-пиковия момент. Това са много шампиони. Като се замисли, това е много работа. Това са тонове, тежести, тренировки, пот. Това не е много работа. Много, страшно много работа е това нещо. Това е страшно много работа за тях, също и за мен, защото пък аз отговарям за много хора от тази гледна точка, че те ми пишат постоянно. Всяка седмица им се променят хранителни режими, тренировки, всеки има някакъв проблем, на всеки отговаряш, трябва да го вкараш в ритъм. Това е също и за треньора, ментално е много работа, изморително е, но накрая, като има резултати, и удовлетворението е невероятно. Имало ли е, как да ти кажа, имало ли е момент, в който ти идвало да се откажеш и да си кажеш, с тия вече толкова? Още не е дошъл този момент. Емоцията ми стои още. Нали, емоцията ми все още е много голяма. Може би имам желание за още по-големи постижения. Не съм дошъл пика, може би, на кариерата си като треньор. И затова до сега и в най-тежките ситуации не ми е идвало на ум такова нещо. Как го виждаш, как виждаш казълък на картата на бодибилдинга? Малко е странен въпросът ми, но все пак има ли на тази карта? Защото, в крайна сметка, ти, не само ти, казълък, наистина, има си така. Има си, да. Културисти. Има си културисти. Проблема е, че последните години, последните 10 години, може би, бодибилдинга малко замрява в България и тепърва наново започва да се възстановява. Поради ред причини. Но мисля, че в казълък винаги е имало добри състезатели по бодибилдинг и ще продължава да има. На картата сме де-факто. Де-факто сме на картата. Да. Предстои едно състезание, което ще се проведе в края на април в Пловдив. Вие сте част от организаторите. Да ни кажеш малко повече за това състезание. Това състезание се казва Balkan Grand Prix на Американската федерация. NPC е това състезание. NPC е федерацията, която организира и Мистер Олимпия. Състезанието ще е на 27 април в София в хотел Маринела. За 8 път се провежда. Принципно най-добрите състезатели в България идват на Balkan Grand Prix. Очакваме и тази година да е добро състезание и силно състезание. И всяка година се надгражда и се надявам, че може би до година вече ще има и проквалификации в България, откъдето ще стане, може да ставаш професионалист и оттам, като станеш професионалист, като спечелиш професионално състезание, да ходиш на Мистер Олимпия. Октомври месец ще има про-шоу също, са в 3 категории, където там, който се спечели категорията, отива на Мистер Олимпия. Така че България е на картата на бодибилдинга. Да поговорим малко за културите. Как успяваш между българската култура, турската култура, защото в крайна сметка ти си имаш и от двете и това е факт. Как успяваш всъщност да виреш между двете? Как защото успявам? Българските нрави са си български нрави. Турците също си имат малко по-особени нрави. Пък ти изглеждаш така доста така усреднен човек, балансиран между всичките тези неща. Аз съм израснал между двете култури и съм останал по средата и гледам да се нагаждам където отида, да се нагаждам според обстоятелствата на хората, не според моите виждания изцяло, защото начинът на живот в България и в Турция е много по-различен. Това, което в България някой път се приема за много нормално, там може да не се приема за нормално. Или това, което там се приема за нормално, тук може да не се приема за нормално. И аз гледам да се адаптирам към хората, с които съм в средата в момента и се нагаждам по някакъв начин. Добре.
Много се чудя дали да ти го задам този въпрос, но ще го задам. Смяташ ли, че в миналото имало напрежение между българи и турци? Говорят и след 89-та година, в първите години, защото аз смело мога да кажа, че съм заобиколен от страшно много такива хора като теб, с които имам страшно големи приятелства и мога да кажа, че хората, които си имате и турски корени, които живеете тук и обратно, имате роднини там, за мен са така изключително чисти и добронамерени хора. Аз не мисля, че има някакво напрежение и никога не е имало. Преди 89-та година имало напрежение, това е създадено изкуствено от политическата власт тогава, иначе между хората аз никога такова напрежение, поне аз не съм бил свидетел. Питам те, защото преди години така много се коментираше за тази етническа карта. От тази гледна точка така ми дойде някакво прозрение, просто да те питам, стана ми интересно. То всяка държава си има някаква етническа карта. Този проблем затова стана и в бившата Югославия. Нали, важното е колко хората са разумни, за да не се стига до такива неща. Прав си. Тази етническа карта е имала в Турция също е. Така че във всяка държава си го има този проблем. Просто е важно тези хора да не създаваш напрежение между тези хора изкуствено. Тези хора се живеят заедно. Стотици години българи и турци живеят в България и не е имало проблем. Така е. Да, абсолютно. Абсолютно си прав. Какво да очакваме от доктор Хасан Мерд през тази 2025 година? 2025 имаме пак отново състезания. Надявам се да има нови шампиони. Нови европейски и световни шампиони. Една нормална година, може би ще е. Рутинна за нас. Помагаш на немалко хора. Тук е момента, в който ревно да ти благодаря за това, че ти и твоята съпруга станахте част от една наша кампания, в която успяхме да зарадваме едни крайно нуждаещи хора. Има ли много кампании, с които се ангажираш? Да помагаш? Принципно не, повече жена ми се занимава с тези кампании и дъщеря ми. Тя е по кампаниите. Аз само ги подкрепям, но основно те се занимават с такива неща. Какво казваш на малката си прекрасна, много добре пееща дъщеря? Кои са основните житейски уроци, които й предаваш? Най-важното е, казваме винаги, да е позитивна, да е трудолюбива, да обича да помага на хората, да е съпричастна с проблемите на хората и да бъде добър човек. Успяваш ли да се справиш като родител остали ти време? Мисля, че да. Добре, аз страшно много неща си казахме. Ти има ли нещо, което искаш да ме питаш, примерно? Така. Отскоро почвам така да си правя една такава рубрика с хората, с които си говорим. Дали те биха имали някакъв въпрос към мен, защото основно винаги задавам въпросите. Си казвате, този човек, нали, подготвил с тук някакви въпроси и нищо никога не казва и затова. Мога и аз да те питам какво очакваш от 2025, какво чакаш да се промени, какво очакваш да се случи в твоя живот? Ето. Хубав въпрос ми задаваш. Очакваме и така много интересни... няма да отваряме на цяло завеста, но това нещо, което мога да кажа на нашите зрители, хора, които ни гледат, че наистина предстои една изпълнена с много интересни събития година. Мога смело да кажа, че изнадаме хората с много така хубави неща. И да им кажа, че човек трябва, колкото и клиширано да звучи, наистина да преследва мечтите си, защото те стават реалност тогава и само тогава, когато си фокусиран изцяло върху тях и вярваш, че можеш да ги постигнеш. Твоята методика е много важна, че с малките всекидневни стъпчици стигаш до крайната си дестинация. Това е както и онова китайското напояване, нали? Капчица, капчица, вир и така нататък. И смятам, че
годината ще бъде много ползотворна, както за мен, така и за близките ми, за приятелите ми. И ще покажем, че Казанлък е едно много специално място. Супер. Аз между другото си поглеждам часовника, защото наистина разговора ни върви доста гладко и сега тук ще излезна малко извън нашия, така да го кажа, подкаст протокол и ще задам един въпрос към колегите ми. Колеги, искате ли да зададем въпрос на доктор Хасан Мерт? Да, от тук виждам неговия въпрос. Господин Ходжа, какъв въпрос да зададем на господин Мерт? Ти нямаш въпрос, ти чуеш всичко. Скъпи приятели, мисля, че дойде момента, в който трябва да ви кажа, че трябва да подкрепите нашия канал. Кейкаст, отдолу има една камбанка, така съм инструктирали да казвам. Може да цъкнете върху нея, за да получавате известия от нашия канал, от подкастите, които публикуваме, да бъдете едни от първите хора, които да се насладите на нашето съдържание, което мога да кажа, че след днешния подкаст е вече с една звезда нагоре, защото успяваме да го обогатим с присъствието на доктор Хасан Мерт, който тук е момента да извинявам се да ми обещае, че скоро пак ще гостува. Добре, щом имате желание да ме слушате винаги. Може би нещо по-така изцяло може да обърнем към здравословния начин на живот или определена тема. Именно точно за това аз много ми се искаше днес и се радвам, че се получи да ви покажем малко в по-друга светлина в казоншката обществено, защото самият ти беше изненадан дори от изкуствения интелект за нещата, които... Изненадан съм, защото толкова много неща съм свършил и повече съм ги забравил, че съм ги свършил. Защото аз пак ти казвам, аз стигам до някъде, изпълнявам нещо и тръгвам към нови предизвикателства. Никога не спирам. Това ми е начина на живот. Малки цели и накрая идва голямата цел. И може би повечето неща даже съм ги забравил, че са случили. Така мога да кажа. Пожелавам ти аз нещо. Тъй като този разговор ще остане, дай Боже, пожелавам ти след някоя друга година тук да посрещнем едни от най-големите културисти в света. Защо не? Дай Боже. Възможно е. Скъпи приятели, аз съм Иван Димов. Благодаря на доктор Хасан Мерт за гостуването ни в нашия Кейкаст. Радвам се, че бяхте с нас и не спирайте да следите нашите канали, защото, повярвайте ми, там наистина има много интересни неща, които може да откриете и да ви допаднат. Хубав ден!